да слагаш, чуваш ли? Няма да ги късаш цветята, помириши ги. Цункай ги. Цункай ги, чуваш ли? Няма да го късаш. То не се къса. Хайде, помириши го. Така. Само ще ги цункаш. И ги пипа. Няма да го късаш. Няма да късаш. Чуваш ли какво ти казва? Помириши го. Така. Няма да ги ядеш. Ще дойдат да не се скарат. Чу ли? Така. Цунка го. Чу ли? Така. Само го помирисваш. И няма да го късаш. Няма да го късаш. Нали се разбрахме да не ги късаш? Само, така. Не в устата. Плюй го сега. Сега го изплюй бързо. Така. Изплюй всичко, гдето го сложи в устата. Горчи, нали? Не е хубаво. Защо го едеш? Хайде, няма да ги късаш. Само ги помирисваш. Така, гей. Танцуваш ли? Танцувай. Ще дойдат да не се карат, дето късаш цветята. Чуваш ли? Виж влака. Виж влака, къде е влакчето. Виж как прави влакчето. Виждаш ли го къде е? Там. Надалеч. Виждаш къде? Как прави влак? How does the train go? Браво! Внимавай, тук коли минават. Къде е мечето? Покажи ми. Where is the teddy bear? Show me. Yes. Very well done. Very well done. Това кокошката къде е? The chicken. How does the chicken go? Как прави кокошката, кажи? Не искаш да кажеш. Айде, Бен звъни, да отиваме.